Аз имам пластична операция на гърдите. Така. И 3 пъти съм си ги правила до сега. 3 до сега? Да. Нужно ли е за 2 неуспешни и една успешна, надявам се. Неуспешни какво означава? Ами не ми бяха добре направени. Много. На колко години направи първата? Аз бях вече на 20 и няколко, когато направих първата. То мисля, че не е препоръчително преди 18 да се слага силикон. Защото все още организъм на момичето расте. Не знам, това трябва да питате някой лекар. Не мен, аз не ги разбирам тези неща. Но мисля, че до 18 години не трябва да се слагат такива работи. Всъщност трябва ли, за да успееш в твоя бизнес, да имаш такъв тип корекции? Ами не знам. Честно казвам, аз си ги направих заради мен, защото аз бях много напълняла по време на раждането. Бях някъде около 95 кг. И след това аз не се чувствах добре. И аз го направих заради това, не заради музиката. Да. Аз дори да не се занимавах с музика, пак щях да си направя силикон. Плюс това аз не съм... Моите не са много голями. Както всички си слагат някакви такива супер грамадни. Моите са си съразмерни с тялото. Аз не исках да са ми огромни и това да впечатлява по някакъв начин. Какви други корекции си правила? В смисъл, ти си правила липосукции, доколкото знам. Не, липосукция не съм си правила. А то как се казва това, което ми казваш? На корема ли? Да. Това е... Има херния и... Как се казваше сега? Не мога да се сета. Абдоминопластика или нещо такова. Да, това е. Какво правят всъщност? Ами не знам. Махат ти... Мисля, че ти правят корема да ти е такъв на плочки. Не, че моя е на плочки. Има някакъв... Нещо такова. Разкажи ми за... Те са някакви такива операции, които са... Не боли. Че нали ме пита преди това. Дали боли? Не боли изобщо. Това за мен са някакви лигавщини. Получи ли си усложнение обаче при последната? Какво е станало? Ами нормално, аз като съм на участие, като не съм си доспала, като ритъма на живота ми е някакъв много... не е в ритъм. Не е здравословен. Да, не е здравословен изобщо. Нормално да се получат някакви такива усложнения. И добре, че всичко е наред. Какво стана? Чух, че някакво кръвопреливане е трябвало да ти направят. Ами да, всякакви такива неща. Не знам, аз съм благодарна на доктор Енчев, че бях в неговите ръце и той ме оправи. Разкажи ми за тебе как живееш сега. Имала ли си беден период всъщност?